Нисан Кашкай присъства от 2 години на пазара и вече се утвърди като един от предпочитаните градски кросовъри. За да успеят да запазят високия интерес, японците подготвиха нова лимитирана версия, наречена Sound & Style, която стои най-високо в гамата на модела. В Sound & Style се предлагат стандартно 18-цолови алуминиеви джанти, навигационна система, тъмни задни стъкла, стъклен покрив и сребристи рейки на покрива. Кашкай е по-малък от повечето конкуренти в класа си, но не им отстъпва по комфорт на пасажирите, размера на багажника и функционалността си. В градски условия Кашкай се представя добре, маневрен е и лесно се паркира. За разлика от дизайна, който след 2 години все още изглежда модерен и го отличава от останалите, интериора може да бъде определен като консервативен. В стила на Нисан, приборите на таблото са позиционирани перфектно, а на централната конзола е позиционирано всичко необходимо точно там, където трябва. Прозрачният покрив, който може да бъде закрит напълно автоматично, придава чувството за пространство. Двулитровия дизел разполага с 150 конски сили и 320 Нм въртящ момент, които си вършат перфектно работата. Агрегатът е икономичен и еластичен. Кашкай се държи добре както при висока скорост, така и по острите завои. От Нисан са успели да обединят предимствата на един SUV, притежаващ добра проходимост, сигурност, по-висока позиция над пътя и голямо вътрешно пространство с качествата на класически хетчбек, типични с пътната си динамика и високия комфорт.